Здравейте хора, днес ще ви покажа места, на които може да едното е тайно място, да намерите такова животно, а другото е диамант. Ето влизате в това и ето тук ще намерите такъв диамант. И тук е най-търсеното място, а именно с тези топчета. Айде де, има го. Да, там ги събирам. А другото място, което ще ви покажа, само да заредим. Така. Ето сега ще ви покажа мястото. Влизате в тази сграда на втория етаж. Влизате на втория етаж. Чакайте да заредите. И ето тук и хоп, имате такова сладко нещо. Сега пак те слагам там. И да. Чао!